Ехей, кай сте бе? И аз денеска че играм нещо на Фейс. Dragon Mania. До мен е един мой другар. Що много играе на таблет. Ево го. Кай бе? Па сега да видим що да правя. Де Драган? Брат има. Айде кубар да играем. Evo один тук. Айде тук да одам. Драган, да видим де какво. брат има от нас сговил Петър? Петър Трен. Виж Петър Трен. Go, Mitch Ranger. Я. Mitch Ranger ruined for... Това какво игра? Тебе обава ли те? Не да. Защо? Не можем да я победам ова стаза. Тем ти до коя стаза, ама да си имаш факта бацка. Знам дека си снимал факта батка. Сам ти то оглав. Па, ова е бупирање. Тоа ќе го правим. И запознавање. Јас имам 11 години. Јас си Навијам за Барселона. Од Македонија сум, во село Вошен. Ама Барселона от Македония ли? Не, навијам за Барселона. Мојот брат има 52 години! лаш гло еден. Не лажам, Ти имаш само 8 години. Немам 8 бе. Мојот другар Има 10 години. нема 10 години, туку има 6 години. Тогаш 15 години. Каде треба да одам? За продавница. Губи. Ај сега да име хел. Sad da mi продат. Драган, колко зомби трябва да умиш? На листа ги пише още 5 зомби. Дай, Драган. Да. Ходиме доле. Ено го Пекмен гай. Изпеки в Орангия. Откай се? Пикек. Южна пруга дето меч. Аз да вляза с него да не те изпадне. Хочу там бе. Айде нека изпадне. Не може ли? Не, ще падне. Не може ли он тук да скача? Защо не се убива? 3. А не се убива. Време да някой. Глуп зомби, бърз! Как хочеше да ми Скали има, може да скача. Много се! Много се бъде. Утре ги тия. Тихек! Мърш! Марш би ядам ти матер. Еботе, бацка! Готови сте, хайдойте ми. Еди ада зомби! Еди ме, 500 сме. Мегазърт. Ай, изкористи Мегазърт. Бабай! Айде! Луге, това е за мой клип. Чао!